Яко парти! Наистина Мария го направила, Маля. Айде да отидем при нея. Мария! Маля! Вилян? Да, ти какво се даваш? Аз не мога да давам. Ти нещо говориш, ще се скараме. Ние сме приятелки от Не. 3 години. Ще се скараме. Степ. Огняна, трябва да ходим на почивка, да ме закараш, защото се стеси. Аз съм жива още. Айде, учаме! Аз съм жива. Жива съм. Пръчетката ми се развалила. Цялата почивка. Ще си го отмъстя. Ще видиш. Да не се казвам. Не казвам Кларис.